Когато се грижиш за здравето си, търсиш най-съвременните решения. Но бъдещето се вдъхновява от стария изпитан учител – природата. От нейните чисти съставки създадохме Астера Хомеопатика. Паста за зъби с нежна, но ефективна формула. Цитрусов екстракт за перфектно почистване. Аромат на маточина с успокояващо действие. Или сладководни перли с избелващ ефект. Без флуор, парабени, SLS, захар и мента. Съвместима с хомеопатично лечение. Астера Хомеопатика. Довери се на природата.